Минахте. Мене ще ме минат отзад пак, да. Аз съм с... Vehicle FIP. FIB. Значи аз видях от нея. Значи около базата излизаме. А? И там свършва. Добре, разбрах, Хари, бе, мен. Мога да скипнеш. Че това е много кратко, бе. For the starter, for the fastest line. Виж. Аре, Това бе. перфект. Perfect burnout. Изпуснах го. Ха! Дай му! Маля, аз всичките, аз половината ги издухах. Даже повечето. Първи. Аз съм точно зад теб. Смяна. Брутус. И дари. Дай, оле майко. Тук мога да вземеш слипстрим. Маля ме ми дари бати яката кола. Май да не се забиеш. Здрасти, Станче. Чао. Брат, бах ти късмет имаш ти честно. Давай, давай, много хубав. Кабре. Много хубав късмета. Аз не са, бе. Пак е нещо. Дари ми скапан тир, брат. Аз се ударих. Няма, още съм тук. Брат, как ще ми... Опа, оле, как... Оле, ще дрифтиш така. Ударих се, бе. Минахте с бус, ха. Ох, бус викам. Оле, майко, той Това с формула. Ари, трансформа, бе. Да, мен ма... Ари, слипстрим ми трябва, бе. Това с Аре, бе, формулата брат. не знае как да я кара. Ари, бързо. Трансформа е така. Мен ма минаха всички. Това какво са... Дари ми супер кола. Да. Гледай, те ма издухаха всичките. Аре, бе, да му е баб. Да, ще ми даде слипстрим тъкмо. Какво е това пикадоро, бе, брат? Маля, аз фръкнах в красите. Да, те ма минаха всичките. Какво е това нещо, бе? Това някакви къстъм коли ли са, бе? Рейскар, добре, хубаво кола ми даде. Стига си дрифтило, бе. Си, майка. Аре, нещо го молец. Оле, добре. Койоте. Хубаво кола е. То зад мен мога да кара, ама. Аз съм 10-ти. Това е на две обиколки ли, бе? Охо, дари ми... Тореро нещо се. Изпуснах чекпоинта! Ама аз още съм втори. Толкова ли сте били назад, бе? Това е дебело нещо. Аз съм втори. А не, трети. Чино, къстъм. Дай ми Аз съм някаква... точно как тебе. Да. Не! Не. Тая игра си прави някакъв тъшак с мен, брат. Дай ми класическа кола, той е супер. И на мен. И то лети. То съм Ми удари. дари Хермес.
Аз се настигам, бе. Нормално, аз Минах пускам къде? слипстрим. Чакай, пусни ме още малко. Чакай, бе, чакай, ма. Ей, що да чакам? Не, ми писна. Хермес, На, дай ми полицейски Хермес. на Твоето кола. абсолютно същото ми даде скапания тир, брат. На абсолютно същото. Виждам два камиона пред мен. Да, аз съм единия. Това няма завиване, бе. Чайте, ще ви пускам слипстрим, ако мога. О, Взимаш ли? не, то другия взима. Другия взима. Аз вече не пускам. Аре бе, брат! То взима слипстрим отзад, да. Пуснах си слипстрим. Не мен пуска. Оп, смяната. Дай ми ришко, дай ми ришко, дай ми ришко. Дай ми супер кола пак. На същата част. Аре, дай ми супер кола, аре, бе! Бързо, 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 бързо. Буфало, добре, поне е нормална кола. Да, на то му даде автобус. Ха! Ха! Мале, аз си му спра. Смяна. Аз сега няма да завърна да... Как изпуснах чекпоинта, бе? Брат, тази игра някакъв пешак ли си прави, бе? Заради скапаните тирови проста игра, сега няма да съм... Оле, майко, даде ми бахти миниатюра. Виждам втория, първия. Мен ми даде бахти миниатюра. Да, и естествено, че ще се добия като някакъв... Лимузина ми даде. Аз... Мама ти долна. Сега ще му минат всичките. Финиша. Няма! Няма! Не, аз съм трети, не ме интересува. Сега. Добре, разбрахме. Така носа ли ти? Ох, това изградъля, бе, стига, бе. И по-хубаво офърот, знаеш как се лети? За да не се чека. Той виж половината офроуд, бе. Добре, записвам. Записваш и станеш, записваш. Ще стане като одевим. Толкова брат някой е взел раптор, честно ли? Няколко хора. Перфект. Yes. Перфект. Давай. То това е много лесно да правиш перфект, бе. Да. Предишното мен ще бъде по-лесно. Аз... Това е по-лесно за разбиране на това, не? Гледай минимапа. Да, колко ще свърчат. Усещам. Да, аз се обърнах. Мен ми писна от тази игра, честно се казвам. Аз свъркнах Винаги малко. на мен нещо става. Sentinel класик, добре. Нещо дейти. Дед прилича на Бентли. Ау! Тук пускат много слепстрим, не искам, защото стане гав. Брат, аз съм един от последните, бе, ти баш са.
Смяна. Ромеро Херсе. Ромеро. Брат, дай ми катафалка. Ха! Чай, че така, че... Хубаво, че това мина през него да видя, че ще Той го ми даде пребърне. някаква дърта бърза кола. Брато, дай малко слипстрим да е. Аз тук слипстрим не използвам. Аз си бих казал, че аз ти мога тръгна. Ако спра. Пускат. О, да, Добре, обърнах аз се. взех малко. Естествено. Аз съм толкова бавен, че даже не мога да литна. Аре, дай му малко газа, майка му деба. Виж катафалка и пак не мога да настигна, брат. Пак ти тъпата игра. Гледай как се обръща изведнъж, бе! Ари, бе, как ще ми яде на толкова дълго катафалка, бе? Ето е смяната. Гледай! Както си караме Мотор. изведнъж колата ми Мотор. почва да дрифти. Чопър. Не. Бах ти играта, честно, брат. О, дали ми хубава кола. Ай, само дай газ, защото ще поводя. Нямам си идея какво е това. Слипстрим групичка има тук. Той е взел сервери той. Не. Бетоновоз. Еш, дари ми мотор. О, какъв? Не почетох. Мама е някакъв бавен. А рокерски ли е какво? Не. Много съм бавен. Де тук нагоре ще го правя. Тука... Yes! Както е кола, бе. Дай ми тъп танк! Дай ми компактен танк, брат. Честно. Да. Добре, как да не мразя тази игра? Залеза, много ми пречи, бе. Залеза. Изпуснах завоя. Добре. Даде ми супер кола. А не, спортна. Естествено, че на мен ще ме даде танк и ще изпусна завоя. Добре, ще открадна тук някакви позиции би трябвало. Аре, дай ми някаква нормална кола. Не. Дай ми мотор с 3 гуми, брат. Добре, къде се завъртях? Дай ми мотор с 3 шибани гуми. Даде ми покер, поне е рейс. Се преобърна. Добре, как това нещо е състезателно? Как можеш да дрифти мотор така, бе, брат? Да, сега ми даде цивилна кола. Добре, как това нещо е състезателно? Защо има NPC на улицата, бе, брат? Смяната отпред, добре. Мале. Даде ми паундър! Даде ми някакъв тир! Той е с боксвил, аз сега не мога да спра. Спирачките преграха. Дай ми някаква хубава кола един път, бе. Добре. Прачо го мина този с боксвила. Добре, дай ми хубава кола. Да, те почнаха да финишват, естествено. Аз съм 12, брат. Добре, виж кой е пред теб. Ти ли си с тирове? Да.
Аз съм точно зад тебе. Не, yes! Минахте. Мене ще ме минат отзад пак, да. О, чакай, ние играем ли, бе? О, добре. Стига, бе. Това не е умното, тук нещо колко завоиш има да си играем. Мале. Ема, гледай колко такова има. Да, ние се въртим около една зелца. Колко прав път. Да, като ти яде нещо бавно, но не завоиш, ще видим. Аха. Или на И да си магистралата пусне нещо. някакъв тир. Няма ти много готино на магистралата нещо от тежко. Грейт, за малко. Грейт, бе, На брат. ръбчето бях. Едно. Те как е блъскат. Къде взимай слипстрим? Знам, че няма. Ето тук обаче. Да, аз се завъртях. Е така от нищо. Да, естествено, що да не. Дай газ. Дай газ! Аз съм втори. Първи съм. Вече не съм първи. Да, вие взимат слипстримите, ама аз съм последен. Мале, ние фърчим, бе. Мале, сега Белар! съм последен. Брат, това е тази кола, бе! Миле денешко, мамка ти, да е жива и здрава игра. Това е тази кола, бе, брат. Дай ми нещо Това- с нитро, Vigilante. Джестър, добре. Искам мотор, бе, брат. Това е най-хубавото. Ммм, Какво мотора е най-хубавото? да, това така. А. Да, аз с тази катафалка. Добре, дай ми някакъв джип. Тъкмо за офроуда. Вектре. Аре, бе, брат. Трябваше просто да се респауна майна. Това... Той е някакъв с камион. Добре, разбрахме. Още... Моля се нещо хубаво. Аз съм за тебе. Greenwood. Мотор. Мамка. Dead bike. Това е набор на бавно. Не. Брат! Даже не знам кое е това. От това. Ама защо ми дава само дърти коли, бе? Аз съм с някакъв мотор с три Само ми гуми. само някакви набори на баба ми. Брат, аз ще ги мина те, представяш си?
Майко, бах ти играта майната. Обърнах се и гръмнах. Да, и виж как ме спамва. А, то назад буташ крака. Мой да кара, бе! Да, това не му оттръгни, бе! Оле, майко, сега ще се откажа накрая, брат. Формула. Де, бе? Ори, дай ми нещо хубаво, защото ще лефна. И съм на пътя. Полис, добре. Втория Да, сега е защото сбавна. гледам, това ми даде хубаво нещо. Дай му сега газ, дай му газ, дай му газ. Ще я завини. Мале, това фърчи, бе. Смяна. Рад байк, yes. Много хубаво, какво му дали? Естествено, че ще ме бие като си, нали? Естествено. Пусти ми такова, бе, брат. Ма те си имат всичките от мене слипстрим. Yes! Yes! Няма, ще взема и аз. То не е много yes, ама. Чур! Даде ми каравана. Аха. Айцата. А не, това е Мишо Перник с автобус. Ама ги струва ми тези джурни. Добре, как на... Не ми би Трябва- битка, бе, пич, не ми би битка, бе. О, дари Кармата е мотор. истинска. Кармата е истинска, Дари ще видите ви. мотор, добре. Аз се движа с 120. Добре. Маля, аз ги издухах всичките. Смяна. Мале, игра, внимай, кош ме ядеш. Дай, можеш по-бавно нещо. Не. Ес, пак ми дари мотор. Да. Тая е най-бавният мотор ми дари, естествено. Какво става са ми са, бе? Да, те минете има всичките, защото пускам Ес, слипстрим. минахта! Ес! Как се очаква да спечелиш по състезание, не ми е ясно.